Свираме Соги 23. Аз ти Коси Ангел на сцена. Пречи ли? Я направо не ме заговаря повече, окей? Даже, Яни, мислим да те поканим да свириш с нас. Какво ще кажеш? Аз не съм съгласен. А ти що, просто не си кажеш, че не ме харесва? Извинявай, само говоря с Боби. Сори, пича, ма тя остава. Тая група няма да се получи. Че ако продължаваш така, ще загубиш и групата, и най-добрия си приятел, и момичето. Това съм аз. Няма да си тръгнеш от тук, докато не ни върнеш парите. Аз съм мошенник. С каквото и да се захвана, Ако го убият, човекът има дете. се гледам да прецакам. Ако не си върнем парите, ще трябва да живеем заедно. Аз, ти, жена ми и бебето. Момичето също. Ей, това е. 4 наематели, 3000 лева. Този път надминах себе си. Добър ден, ние сме за апартамента. Ей, за тези двамата съвсем забравих. Λίγο βούλγαρος. 1, 2, 3 τέταρτα Έλληνας. 1 τέταρτο Βούλγαρος. Κατάλαβες? Защо се върне тук? Сънувам един странен сън. Помниш ли лицето? Селата в България са на изчезване. Тук става нещо откачено, казвам ви. Уредено е, не знаеш. Отвори вратата! Турските поробители. Някога Сякаш виждаше на мястото ни по-скоро си представя, че вижда неща. село. Разбирате ли, че момичето беше Село, в което хората живеели в мир. Говореше за това момиче. Един ден се появили другоземци и решили да направят на мястото. Какво правиш? Какво правиш? Какво правиш? Едно дете се отдава и заради мираж. Пожелало да си тръгне и останало да пази дома си. Водите заляли селото и момиченцето останало завинаги на дъното на язовира.